Само готови ли сме всички думата? Как видя мача коментарът? И доста добър мач за нашия отбор. Контролирахме през цялото време играта. Създавахме доста положение. Жалко, че не успяхме така да победим, но има и ремаш. Приобрими ли са като, според теб като съперник? Да, мисля, че ние сме по-добри отбор. Независимо, че те така са по-опитни, нали, като отбор са играли така в Лига Европа, в Шампионска лига, но ние днес показахме, че по нищо не стъпваме и заслужаваме да продължим напред. Второто по време ли бе по-силно за Берое спрата? И първото, и второто, мисля, че играхме по един същ начин. Доста положение, но така не успяхме да вкараме, нали, един гол повече от противника, но това не е проблем. Как видя съперничеството ти на терена с Морелос, доста провокираше. Да, той е доста неприятен футболист, така играе доста грубо, но има реванш, се оправим, няма проблем.